Във Виетнам, къде световният жандарм? Какво направиха с бивши Югославия? Чувам ли си? Арабската пролет! Скъпи приятели! Започва протестния митинг срещу българското правителство, срещу премиера Бойко Борисов, срещу външният министър Екатерина Захариева и военния министър Красимир Каракачанов, които публично подкрепиха агресията на Великобритания, Щатите и Франция срещу Башар Асад и Република Сирия. Гърция пътира преди 3 дни, по улиците бяха хиляди хора. В Европа протестират в Париж, в Лондон, в Нью-Йорк. Питам се, не трябва ли в България площада тук да е пълен с всички хора, които са против войната? Помните ли точно преди 15 години? Преди 15 години правителството на НДСВ, в което главен секретар беше Бойко Методиев Борисов, въвлече България в иракската война със същото обвинение, че Садам Хюсеин притежава химически оръжия. 15 години по-късно ни разиграват същия сценарий, същите хора, същите управляващи в България. С тази разлика, че във Вашингтон не е Буш, а Доналд Тръмп. С тази разлика, че в Лондон не е Тони Блеер, военно престъпника, който призна своята вина, Тереза Мей. С тази разлика, че Франция тогава в лицето на Вилпен, външен министър и нейният президент, се съпротивляваха срещу престъпната иракска война и отказаха да участват в нея. А тогава кабинета на Сакскобургготски и българския държавен глава Георги Първанов подкрепиха тази война и изпратиха български военен контингент в Ирак. 15 години по-късно се разиграва същия сценарий със същите участници в България. Всъщност, днешният протест не е само протест срещу агресията срещу Сирия. Днешният протест е срещу това правителство на Бойко Методиев Борисов, на партия ГЕРБ и на обновените патриоти, които изцяло застанаха за тази агресия. Днес Министерският съвет заседава. В момента министрите са горе и обсъждат и решават нещо. Но те трябва да знаят. Днес тук сме малко. Но ако има един референдум за войната в Сирия, 100% от българския народ ще бъде против. Затова ние призоваваме тази сряда, следващата сряда, всяка сряда до края на месец май от 10 часа сме тук, за да протестираме за две неща. Срещу приватизацията на ЧЕЗ, която трябва да се купи от лицето Гинка Варбакова, извинявам се, Гинка Варбойкова, Борисова Методиева, и срещу престъпната война в Сирия. Днес протестът не е изцяло срещу агресията срещу Република Сирия. Тук са нашите сирийски приятели, Асоциацията на сирийците в България. Те сега ще вземат думата, за да кажат какво се случи с тяхната държава, която от една градина в Близкият изток за последните 6 години беше превърната в пустиня. Кои направиха това? Направиха го Щатите, западните съюзници, НАТО и техните съюзници, е един от които е кой? Бойко Борисов, партия ГЕРБ и всички, които подкрепят тази партия. Затова се надявам българските граждани най-после да се отворят очите и да разберат това, което става днес в Сирия, утре може да стане на Балканите. Това, което стана във Варна със срещата на Бойко Борисов с Ердоган, утре може да се обърне против България. Тъй като днес Министерския съвет ще отчете големия исторически успех на срещата във Варна, нека да ви кажа какви са резултатите от срещата във Варна между Европейския съюз и Ердоган. Среща организирана от Бойко Борисов. Резултатите са: първо, часове след срещата Ердоган извърши въоръжена агресия на територията на Сирия. Турска армия влезе в Сирия в нарушение на международното право и окупира голяма част от територията на Сирия. Това е първият резултат от срещата във Варна. Вторият резултат. Турските военни арестувани от турската гръцките военни арестувани от турската полиция до днес не са освободени. Третият резултат. Гръцки изтребител се разби и гръцкият пилот загина след поредното нарушаване на гръцкото въздушно пространство от турските военно-въздушни сили. Какво постигна Бойко Борисов с тази среща? Окоръжи агресията на Турция срещу Сирия. Втвърди позицията на Ердоган към Гърция.
Всъщност, това правителство горе, което в момента заседава, е главният адвокат за членството на Турция в Европейския съюз. И слава Богу, че вчера Европейската комисия заяви, да ви кажа, ако не знаете, Европейската комисия заяви, че Турция няма никакъв шанс да стане член на Европейския съюз с тази политика, която води правосъдието, вътрешния ред, правата на човека, потъпването на основни човешки права. Затворите в Турция има около 60 000 души, масови уволнени, арести на военни, прокурори, съдии, преподаватели в университетите. Това ли е приятелят на Бойко Борисов? Диктатор Ердоган, агресор Ердоган. Затова аз предлагам нашите сирийски приятели да вземат микрофона и да кажат какво е в техните сърца. Вие имате думата. Благодаря ви за вашето присъствие, което означава за нас е голяма подкрепа за Сирия, за сирийския народ. Ние сме тук, за да кажем, че след 7 години и няколко месеца война и геноцид срещу Сирия и сирийския народ, все още сме с дигнати глави и решени всеки ден повече отколкото предишния да побеждаваме агресорите срещу Сирия. Да, наистина преди няколко дена бяхме свидетели за агресия директна от страна на САЩ, на Великобритания и на Франция срещу Сирия и сирийския народ. Тази агресия, можем ли да кажем за нея само две думи? Това е държавен тероризъм. След като терористите на САЩ и на Великобритания, на Франция, на Саудитска Арабия, на Израел, на Катар и на Турция не можаха да стомят сирийския народ и сирийската армия и сирийското ръководство, за повече от 7 години на 6000 самоубийствени атентата от страна на терористите срещу мирните жители на Сирия и срещу сирийската армия. Тези 100 ракети, които онзи ден летяха срещу Сирия, те бяха играчка в сравнение с терора, който Сирия страда от него от повече от 7 години. Вие знаете ли какво значи да влиза кола-бомба в едно основно училище от 5 до 6 клас и да загинат над 70 деца, да станат на парчета и над 200 да бъдат осъкетени за цял свят? Между другото, една дума по българските медии не се изказва за това престъпление. Питаме се защо? Защото медиите в света се контролират от така наречено световно правителство. Защо и правителствата не заклоняват такъв жесток акт? Защото по същата причина, за съжаление, повечето правителства в света са марионетки и са назначени. Това е самата истина. Народите нямат нищо общо с това, което се случва. Всеки народ е добър самия по себе си, но за съжаление винаги се настаняват отгоре хора, които нямат патриотизъм, а имат сметка само да висят горе на властта. Това му вината беше на Башар Асад, че той не прие да бъде марионетка нито пред Америка, нито пред империализма като цяло, нито пред сионизма. Обаче той ще остане завинаги в историята като велик човек, който застана срещу целият този терор и целия неговите господари. Господарите, които се намират в Вашингтон и в Лондон, а тия в Париж, не искам да говоря за тях. С уважение към френския народ, който го уважавам, обаче Франция отдавна вече не е велика държава. Тя само да гледа вътре в себе си. Трима терориста, само трима, издигнаха цяла Франция на крак. Цяла френска армия и всичките полицаи на Франция тръгнаха да гонят трима терористи. А правителството на Франция пращаше хиляди терористи в Сирия. Френското правителство отиде чак до Мали да се бие срещу терористите. Обаче не дава на сирийската армия да се бие срещу терористите вътре в самата Сирия. Тази Англия, която още изживява от едно време, от
отиди чак до Фолкланд, където няма един англичанин да се бори срещу Аржентина. И не дава право на сирийската армия, на сирийския народ сам да се защитава вътре в държавата си. Питайте, аз ви питам, да сте виждали сирийското да отиде в САЩ и да убива хора? Да има сирийци, които да убиват хора в Франция или в Англия или в където да е в Европа? Терористите, които извършиха тероризъм в самата Европа, те са гледани в самата Европа. Те живеят в Китата, където се намират в Белгия и в Франция. Знаете ли защо станаха терористи? Ми защото такава политика, такава социална политика се води срещу тях. Те са гътъкнати в едни гета и позволяват на пропагандата от Саудитска Арабия да влезе при тях и да ги развиват като терористи. И знаете ли кой прави това нещо? САЩ. САЩ имат сметка Европа да не е единна. САЩ имат сметка Европа да не е по-силна от нея. Обаче, за съжаление, европейските правителства все едно, че живеят на космоса. Европейският народ страда. Да, знаем и виждаме по медиите, всеки говори за беженците. Ама ние се питаме, защо има беженци в Европа? Афганистанците защо са дошли в Европа? От хубави животи? Ако Афганистан, хубава страна, нямаше да дойдат в Европа. Защо дойдоха от Африка? Ми защото Африка е гладна. Защото вместо да се помагат тези държави в Африка, напротив, отиват империалистите и ги експлуатират. Защо дойдоха беженците от Либия? Ми защото разбихме държавата Либия. Убивахме президента на Либия в най-жестокият начин. Знаете ли кой даде заповед? Оная грозна, отвратителна жена, която се казва Хилари Клинтон. Точно тя издаде този заповед. Саддам Хюсейн също видяхме какво става с него. Лъжи, лъжи, лъжи. Химически оръжи, биологически оръжи, ядерни оръжи. Ами добре де, защо никой не говори за химическите оръжи на САЩ? Защо никой не говори за ядерните оръжи на САЩ? Защо не е кой за каша Израел? И Англия. Измислят там някакви простотии срещу Русия. Русия сега великата страна ще отиде да ликвидира някакъв двоен шпионен в Англия. Не, това беше в контекста с химическата атака, така прословутата, която в Дума. Тези, които извършаха в Лондон, същите го извършаха в Дума. Евентуално, защото до сега няма никакви доказателства. Техният театър не премине. Тук сме да кажем, че ще продължаваме да се бориме. Ние вече не сме преди 7 години. Напротив, световното обществено мнение в момента е наясно, че сирийския народ и сирийската армия се борят срещу тероризма. И че Башар Асад не е изрод, а той велик човек, който около него застана сирийския народ и зад него застана сирийската армия и има много приятели, които подкрепят. Великата Русия, великия Китай, великия Иран и да не броим и повече. Светът не е, ако не си с мене, значи си срещу мене. Трябва да се уважаваме. Всичките имаме червена кръв. Какво си мислите? Вие една шепа, които сидите в Непостъргаче в САЩ, и искате да управлявате света. И Сирия, и България, и Иран са древни държави. 10 000 години назад някакви варвари, които са тръгнали за САЩ преди 200-300 години, искат да управляват света и да го учат как става демокрацията. Ние не виждаме вашата демокрация. Ние искаме да си живееме точно както ние мислиме. Както ние сме свикнали и винаги сме живели в мир. Благодаря за вашето присъствие и от ваше име изпращам поздрави на сирийския народ, че вчера имаше национален празник и цяла Сирия празнуваше този национален празник. Празнуваше и победата в Дума и в Гута и празнуват и другите победи, които предстоят и празнуваха победата срещу тази тройна престъпна коалиция, която нападна Сирия преди 4 дена. Благодаря ви.